Огнищата на чума по дребните преживни животни в Румъния и Гърция ежедневно се увеличават. Ветеринарните власти у нас следят с тревога епизоотичната обстановка. Каква е картината и какви превантивни мерки вземаме у нас? Говори ресорният заместник министър на земеделието и храните, доцент доктор Деян Стратев. В момента в Румъния има 37 обявени огнища, в Гърция са 23. Сами разбирате, че ние няма как да останем безучастни към цялата тази влошена епизоотична обстановка и да не предприемем мерки. Преди всичко трябва да кажем, че чумата по дребните преживни е контактно заболяване, и то силно контактно заболяване. За всяко придвижване на животните за доотглеждане ще има и клиничен преглед, ще има и вземане на проби, кръвни проби. При отрицателен резултат от PCR изследването ще бъде допуснато тяхното придвижване. А тогава, когато се придвижват само до кланицата, ще бъде само с клиничен преглед от ветеринарния лекар, който обслужва животновъдния обект. Очаквате ли така българските животновъди, които преминаха през доста заразни заболявания, нодуларен дерматит, син език, чума по дребните преживни, да са си научили урока и този път да са по-осторожни в мерките за биосигурност? И това беше и една от идеите на вчерашната среща, която проведохме. Аз, освен че ги призовах да ни окажат пълно съдействие и пълно разбиране, искаме да благодаря за това, че те се отзоваха, изразиха техните притеснения, тяхната яснота за това, че е много сериозно заболяване, и ще положат всички усилия, за което още веднъж сърдечни благодарности към тях.